Здравейте хора, днес ще отваряме тези 4 Kinder Super Mario яйца с моят приятел Коки. Хай! Така, заповядай две, почвай да отваряш. Приятели, вижте, буквално ми се То ти е направено най-якото. Супер Марио. Да, Супер Марио. Така, второто. Отваряме второто. Ой! Така, буквално, хора. Сега... Буквално, хора! Вижте, хора! Буквално... Това, ако не е късмет, не знам. Колко искаш и помощ с твоите деца? Да. Дай. Така, хора, дай да видим. Аз имам прекалено много късмет. Това трябваше да се направи, затова беше толкова много време. Така. Здравейте, хора! Така, днес имаме най-големия късмет. Така, най-големият късмет на земята. Хора, днес това е най-якото нещо. Коки, покажи ги. Коки. Виж, това са най-яките неща на планетата. 4 фигурки. 4 от 4 яйца. Ако ви е харесало видеото, може да цъкнете лайк бутона и subscribe бутона. Хай! Нали, Коки? Да. Бай! Така, и да напишете коментар на вас случвало ли ви се такова нещо. Бай! Хай!